Уважаеми зрители, първият ми гост е Константин Фиданчев, с който се познаваме от доста години. Има изненади, за които той ще говори, но още в началото добре дошъл господин Фиданчев. Шкумба. На ти си говорим. Разбира се. Има повод, Много за хубав. който се чухме. Да. И сега ти давам думата. Какво ще се случи на 20 април? На 20 април в Дом на културата Искър в Дружба ще направим един юбилеен концерт. Повода е моя юбилей 30 години на сцена. Естествено, че поканихте теб като много добър мой приятел да дойдеш да развеселим хората, да вдигнем настроението. Освен това ще участват, както знаеш, аз преподавам в 144-то соло народни будители, мои ученици, много мои приятели, откакто съм почнал да се изявявам на сцената до днешно време. Знаеш, че 30 години няма как да ги преразкажем в един час, час и половина концерт, но каквото можем ще направим. Добре. Аз ти благодаря, че доведе едни, които ще участват с мен, мои стари познаци. Аз ги познавам от над 40-50 години. Те са на средна възраст 7,5-8. Общо. Какво ще е първото изпълнение? Да поздравим уважаемите зрители и да продължим с нашия разговор. Ще изпълним една ръченичка с моите малки колеги. Добре. Уважаеми зрители, една голяма ръченица с нашите малки колеги. Нека продължим сега. Тия малки колеги от кога свирят? И от кога пеят? По принцип, нали, трябва да се каже откакто се помнят. Да. Но реално от 3 години. По време на тази прословута пандемия, нали, бяхме затворени в къщи. И какво да правим? Освен да свирим, да се веселим. Почнаха да свират. Добре, той е велик гайдар. Да. Аз го виждам за първи път на живо. Той участва в много телевизионни формати. Да. Молба, нека ми бъде гост по-нататък. Като мине 20-ти, искам специално него да разпитам откъде тая гайда, но от кога започна с народното творчество, с инструментите, което те накара, сигурно като дете, да станеш такъв какъвто си сега? Като дете, да, но по-голям от тези маници, които бяха. На 10-11 годишна възраст отидах в двореца на децата и започнах да пея. Там ми казаха, че като момче се очаква гласа ми да мутира, да не мога да пея повече и да си запиша, да си избера инструмент. И така, започнах на тамбура. Аз съм ми разказвал историята. Интересно беше как избрах инструмента. Гледам гайдарите, надуват бузи, кавалджиите и те мърдат пръсти, гадуарите, тъпанджията и той сили се там на тъпана. Видях един колега така, облегнал се на едно столче и си свири кротко на тамбурата. Викам, ете, това ще е моят инструмент. Да, още от начало като. Да. Значи си бил мързелив? Или не? Не. Не, когато идат извън, ти работиш. Концерти, изяви. Имаме конкурси, даже наскоро се върнахме сега от поредния конкурс за инструменталисти с ученици.
Освен третото място, което взехме в категория за оркестри, специална награда за изпълнение на пиеса на Коста Колев. Между другото, на концерта също ще има изпълнение на Коста Колев и класически. Благодаря и на Георги Андреев, който също позволи да изпълним неговото най-популярно произведение. Добре. Колко изпълнители ще участват? Много. Много изпълнители. Да, ти самия си виждал плаката. Това са хора, с които наистина съм работил през времето. Ще има и танцови ансамбли, включително, защото съм свирил на доста ансамбли. Не мога да покана всички. Няма да ни събере залата. Но повечето, с които активно съм работил през годините, правили сме записи, правили сме турнета, юбилейни концерти техни, съм ги поканил и се радвам, че се отзоваха да дойдат. Добре, след 20 има ли нещо, което на 20 ще бъдем заедно и на сцената, и след това, разбира се, и с приятели, но след това предстоят ли някакви изяви, конкурси, защото те тепърва започват, времето се стопля, светът се отваря, някои от народните изпълнители, наши приятели, заминават за Рим, аз ще ги поканя и тях, разбира се, преди да тръгнат. Вие имате ли планове или сега всичко е насочено към 30 години твоя юбилей? По принцип, естествено, сега сме се концентрирали в подготовката, но тя продължава. След това, една седмица само след това ни предстоят 2 конкурса. Отново в Двореца на децата и в Стара Загора с музикантите. Продължава си календара, при нас е постоянен. Учениците ги изпращаме 12 клас, идват другите. Това е свързано с учениците. В персонален план има за напред, за лятото има ангажименти. Благодаря ти. Няма да те разпитвам. Те много хора те познават. И много хора, когато споменат за тебе, казват: ние сме работили, ние сме приятели с него. Нека ги поздравим още с едно изпълнение на тези възрастни творци. Какво ще бъде то? Това е първата песен, която съм изпълнил преди няма да казваме колко години. И моята дъщеря Карина и моят син Константин Фиданчев младши ще пеят, а пък колегите ще им акомпанираме. Аз ще взема и тамбурата да посвиря малко. Накрая, още веднъж, 20 април, обяви часа, обяви мястото, покани всички, ние ще бъдем, разбира се, там. 20 април, Дом на културата Искър, 19 часа. Очаквам всички приятели, колеги, подготвили сме много изненади. Заповядайте, добре дошли сте. Надявам се все още да има свободни места. Благодаря ти, ще се видим на 20 април с тези от вас, които дойдат, а ние продължаваме.